Видеото е част от информационната кампания на 24 часа Европа за България в изпълнение на проект Кохезионната политика в България, нашият европейски план с финансовата подкрепа на Европейския съюз по програма Информационни мерки за кохезионната политика на Европейския съюз. Господин Андонов, поканих ви за този разговор, за да изясним дали етап 1 от програмата за повишаване на енергийна ефективност на жилищните блокове по програмата за възстановяване и устойчивост е стигнала до някакъв етап, в който нещата да са докарани до там, че да започват строително-монтажни работи. Имате ли данни в Камарата на строителите в България, дали това е така? Като начало искам да благодаря за поканата. Темата, по която ще разговаряме днес, е изключително актуална и изключително важна за една огромна част от населението на България, а именно живущите в многофамилните жилищни блокове. Конкретно на вашия въпрос, програмата от първия етап за енергийно обновяване на многофамилните жилищни сгради е с изключителни забавени темпове в момента. Много конкретно мога да ви отговоря, че започване на строителството няма към днешна дата. Има сключени договори с няколко общини. Те са много малко, 10 общини, но до започване на строителството самата процедура е следната. В момента сградите имат обследване за енергийна ефективност с набелязаните необходими енергийно спестяващи мерки. Предстоят няколкото малко общини, 10, които са сключили договори, да сключили договори с МРРБ за финансиране. Сега те сключват договори с изпълнители на инженеринг, който изпълнител трябва да проектира, да въведе, да представи проекта за одобрение, строително разрешение с всичките изискуеми по ЗУТ нормативни документи и след като бъде одобрен проекта, може да започне същинските строителни монтажни работи, което като процедура е минимум 3 месеца. Добре, но така или иначе идва зимата, през която може би не е възможно да се правят строително-монтажни работи. На практика обаче има и крайен срок за усвояване на тези средства. Точно това е огромният проблем. Крайният срок за усвояване на тези средства е 30 юни 2026 година. Тоест имаме един строителен сезон и половина. Точно така. Това обаче не е 30 юни не е срока крайния за строителните работи. Това е крайния срок, в който трябва те да бъдат изпълнени, актувани, проверена работата, направен независими енергиен одит от сертифицирани одиторски фирми, които да докажат постигнатите спестявания, средствата да бъдат разплатени и всичко това трябва да стане до 30 юни. Това означава, че самият срок за строително-монтажни работи е минимум 3-4 месеца по-рано. В рамките на една година такъв голям обем от строително-монтажни работи е под голям риск за изпълнение, да не говорим и за качеството на изпълнението, тъй като всички ще бъдат много притиснати от времето, тези, които се занимават с проектиране, самите проектанти, общините, които менажират целият процес, фирмите за строителен надзор, инвеститорски контрол, самите строители, обследващите в последствие фирми. Но аз искам да кажа, че още по-големия проблем е, че болшинството от общините още нямат сключени договори даже с МРРБ за финансиране. Тези 10 общини, за които ви казах, те не са големи общини, които имат сключени договори. Това са предимно общини, които не са стигнали лимита си. Тъй като по насоките за тази програма, за разлика от предишната национална програма за енергийна ефективност на многофамилните жилищни сгради, сега бяха поставени лимити
на всяка община, зависимост от жителите на тази община, максимум лимит, който може да бъде финансиран в тази община по програмата Плана за възстановяване и устойчивост за многофамилни жилищни сгради за санирането им. Например, София мисля, че беше 150 милиона, големи общини като Бургас, Варна, Пловдив са 80 милиона и така надолу, като най-малките общини са до 15 милиона. 152 общини има сключени договори само с десетина. Ние имаме информация в камерата на строителите. Голяма част от общините не знаят защо не се изключват договорите с МРРБ. Камерата на строителите знаете ли защо се стигна до това положение? Сега, ние като строители сме изпълнители. Правилата на играта, грубо казано, или финансиране, изразходване на средства, насочване на тези средства, управление на тези средства, вървят по политическа линия на Министерството на регионалното развитие през общините. Аз мога само да предполагам защо, тъй като ние не сме политици, ние сме изпълнители. Голяма вина в това има политическата обстановка в нас, несъмнено. За да се изпълни такава програма е необходима политическа воля, предвидимост и последователност. Предишната програма се менажираше основно от общините и се разплащаше от Българска банка за развитие. Общините по места изградиха немалък капацитет, набраха голям опит и предишната програма на два пъти по 1 милиард лева, също 100% безвъзмездно финансиране, се усвоиха, т.е. се вложиха в сградите и въпреки първоначалния скептицизъм на хората, имаше голям отпор в началото, в последствие всички се убедиха в ползата. Голяма част от хората, които искаха тогава да кандидатстват, всъщност, но не достигнаха средства, кандидатстваха едва сега. Точно така, но сега се видя, че хората не е необходимо повече да се убеждават в това. Желаещите, които кандидатстваха по първи етап на сегашната програма, която е в размер на 1 милиард 130 милиона лева и е 100% безвъзмездно финансиране, бяха огромен брой желаещи. Подадени бяха 3068 заявления, това са сдружения на многоетажна собственост, за малко по-малко 4 милиарда лева. Реално парите по първи етап стигнаха за 756 сгради за тези 1 милиард 130 милиона лева. Характерното за този етап е, че гражданите в многофамилните жилищни сгради трябваше сами да финансират обследванията за енергийна ефективност и техническите паспорти на сградите. Това исках да ви попитам. Това беше една от основните критики, доколкото си спомням, че хората ще направят разходите за техническо обследване и за изкарване на паспорти, но никой не им гарантира, че ще бъдат одобрени и тези средства ще бъдат напразно дадени. Вероятно има много такива случаи. Ами, цифрите говорят сами по себе си. Над 3000 сгради, т.е. сдружения са подали, 756 са одобрени. Останалите са инвестирали в обследванията, в техническите паспорти, но след като не са одобрени и не влизат в тази програма, те няма да им бъдат възстановени от програмата, тъй като това е възстановим разход по програмата, но само ако се изключи договор и се осъществи. Добре, мисля, че политическото ръководство на Министерството на регионалното развитие и благоустройството вече призна, че има забавяне, това е ясно, но все така ще дойде един момент, в който ще започне строително-монтажните работи. Какви са гаранциите, които строителите дават за качеството на изпълнението, пък и останалите участници в процеса, след като на инженеринг се правят проектите,
Юридическото лице ще бъде едно и също, което прави проекта и строително-монтажните работи. Точно така, това е характерно за инженеринга. Ами, искам да отбележа, че в момента Министерството на регионалното развитие се опитва да навакса забавянето. Забавянето е не от сега. То е от няколко служебни и последно редовно правителство. Това забавяне се натрупа през времето и в момента е много трудно на МРРБ да го навакса, въпреки опитите, които виждам, че се правят. Гаранции за качество са, нали, първо всяка фирма, която сключва, тя дава банкови гаранции за изпълнение. По ЗУТ са фиксирани гаранционните срокове, примерно за хидроизолации са 10 години, за всички останали строително-монтажни работи са 5 години. Ако има активни мерки за енергийна ефективност, някакви инсталации, те са минимум 2 години на самите съоръжения като съоръжения. Но всички в процеса от проектиране, изпълнение, аудитиране ще бъдем под голям натиск. Не само от времето, а и... Предимно от времето. Строителният процес е процес, който си изисква технология и технологични процеси, които си изискват своето време и се изпълняват един след друг. И те трябва да се спазват. Не може да штракнем с пръсти и да кажем, строим една сграда. Не можем да прескочим някой етап. Не можем. Това ще се отрази на качеството. Да. Така че тук също така голяма роля за качеството на една сграда и въобще на всеки един строителен процес играе цената. Сега, когато критерия е най-ниска цена, всеки един от нас знае, когато отиде в магазина с поръката да купи сирене, но най-евтиното сирене, е най-ясно какво сирене ще купи. Нали, има сирене, сирене и сирене. Когато критериите, когато купуваш нещо е най-ниска цена, ясно какво ще получиш. Тоест, ние от камерата се борим от дълго време, че това не е най-добрият критерий за избор на изпълнител. Строителя няма да работи на загуба. Всяка една строителна фирма, за да се издържи, да плаща заплати, осигуровки, данъци, евентуално да останат за реинвестиции, в нашите ценови предложения винаги се залага стандартно 10% печалба, която трябва да остане във фирмата, която не винаги е 10, разбира се, по обясними причини е по-малко, но т.е. даден продукт, ако го направиш за 1000 пари и за 500 пари, строителя не трябва да го работи на загуба. Не е икономически обосновано. Но идеята ми, която искам да кажа, е, че този критерий е редно да се промени, за да се постига по-високо качество и по-устойчив продукт във времето. Не е без значение какви материали се използват. На всички е ясно, че по-качествените материали носят по-висока цена. На всички е ясно, че когато ти трябва да дадеш най-ниска цена, не можеш да заложиш най-качествения материал. Или по-скоро трябва да се търси баланс между едното и другото, между цена и качество. Добре, но има, освен този етап едно от тази програма, има и етап 2, има програми за Перник, Кюстендил и Стара Загора, за саниране на многофамилни жилищни сгради. Не смятате ли, господин Андонов, че време може би да се направи една постоянно действаща и по възможност осигурено финансиране програма за повишаване на енергийната ефективност на жилищните сгради по-специално, вместо да правиме непрекъснато да се възползваме от една следваща, последваща програма, всяка от които идва по различни инициативи, има различни изисквания? Изключително добър въпрос. Изключително добър въпрос. Ние от Камерата на строителите от една година
се борим, обясняваме, искаме да бъдем чути, че тази кампанийност, защото тези програми, да, които изредихте, това са кампанийни програми. Да, те са много хубави, но ето давам ви пример. Предишните програми, имаше една програма, 1 милиард лева, те се бяха вложени, постигнаха определени добри резултати, след това пауза от година, две, след това още 1 милиард, пак програма, пак мобилизация, пак изпълнение. Сега първият етап 100% безвъзмездно, вторият етап 282 милиона, ще се спрем с малко допълнително на това, защото там има проблеми, вторият етап. Тези малките програми, за които казахте, за връзка с въглищните централи, които са само за определени общини, за... също са малки, но всичко това е кампания, която мобилизация, изпълнение, застой. Проектанти, строителен управленски персонал, строителни инженери, строителни техници, строителни бригади, които всички по веригата трябва да имат определена висока квалификация. Когато се изсипват на куп кампанийно, за, особено за такъв кратък срок, едни средства, които трябва да бъдат вложени в нашите сгради, тази мобилизация, събираш персонал, обучаваш включително в процеса на работата, след което, когато този персонал няма работа, не можеш да държиш един проектант, който прави обследване за енергийна ефективност, и години след това да почти да няма работа за него. Той се преквалифицира. Също важи за строителни техници, да не говорим за строителните бригади. Те или се преквалифицират, стават международни шофьори или отиват в чужбина, защото там има постоянна работа. Това също оказва влияние включително и на качеството. Затова ние смятаме, че енергийната ефективност трябва да бъде един постоянен процес, а не кампания. Още повече, че България е поела едни много сериозни ангажименти към Европейския съюз във връзка с зелената сделка, декарбонизацията. По дългосрочната национална стратегия, която ние сме приели до 2030 година, трябва да бъдат енергийно обновени сграден фонд за над 19 милиона квадратни метра. В момента в България има санирани само 7%, т.е. отговарят на енергийните характеристики, само 7% от сградния фонд. И това е този... Вероятно в това число влизат и тези, които са строени след 2005 година. И... Точно така, да. Това са включително новите сгради. Mm-hmm. Темповете на енергийно обновяване в момента са катастрофално ниски. Осреднено няколко години назад всички тия програми е под 1%, 0,04% по данни на някои специалисти в статистиката на година. 0,04% се обновяват. Ние имаме много сериозни ангажименти, които не ми се иска да мисля как ще изпълним и какво ще загуби България от това, че не се изпълняват. Най-малкото е ни огромни безвъзмездни средства, които няма да влязат в българската економика. Споменахте нещо и за проблеми с етап 2. Видимите проблеми поне отвън бяха, че там пък за разлика от етап 1 имаше много по-малко кандидати, отколкото бяха средствата. Прехвърляне на парите от една процедура към друга не е възможно в рамките на плана за възстановяване и устойчивост, и там май наистина още сега може да се предскаже, че остават неусвоени пари, но вероятно има и други проблеми, които не виждаме отвън. Този въпрос е много широк, много важен и много голям въпрос, който, ако имаме време, можем да поговорим за него. Основният проблем с втория етап е, че имаше 20% самоучастие на гражданите. Проблемите бяха точно от това естество. Нямаше достатъчно желаещи. На два пъти бе удължен срок. Първият крайен срок беше 31 декември. Без да се постигне нищо, да. Удължиха го до края на март, след това до края на май. И въпреки това
подадените заявления са за около половината от този ресурс от 280 милиона. В сравнение с 1 милиард 130 милиона, където желаящите бяха 4 пъти повече, отколкото беше ресурса. И ясно, че има много сериозен проблем с начините на финансиране на енергийната ефективност на точно многофамилните жилищни сгради. Създаде се традиция и усещане в гражданите на България, че държавата с държавни средства 100% ще санира техните сгради, без те да си мръднат пръста. Това не може да продължава така, не защото ние не искаме да е така, ако България може да си го позволи, е чудесно, но ресурсът, с който разполага държавата, няма да стигне след 100 години да обновим сградния фонд. Всички специалисти са категорични, че трябва да бъде вкаран в това начинание много частен капитал. Има различни начини и методи за това. Ролята на държавата е да изгради правилна стратегия, с която с различни механизми да стимулира този процес и да постигаме това, което се постига в Централна, а и в повечето страни от Източна Европа. Ние сме държавата, която има най-голяма нужда от обновяване на сградния фонд, с най-много енергийно бедни и с най-бавни темпове на реализация на този процес. Мога да споделя някои впечатления, например как е направено в една източноевропейска страна от нашия ранг, Словакия. Там гранта или безвъзмездното финансиране е под 60%. Тоест 40% минимум е самофинансирането. Но тук... Което обаче вероятно не означава, че словаците вадят от джоба си тези пари. Те ги варят, но по разумен начин, който не се отразява там на место, който отиде, ще види, че там масово са санирани сградите. Тоест това, че те самофинансират 40% от енергийното обновяване, не значи, че нямат точно обратното. Там огромният процент от сгради е саниран. Но ние по линия на камерата правим обмен с камери на строителите от различните държави и бяхме преди няколко месеца там на обмен, имахме съвместно мероприятие, разговаряхме с колегите от Словакия и те разказаха как е организирано при тях многофамилно, т.е. сдружението на собствениците. Имат закон, който задължава всяка сграда многофамилна да има сдружение на собственици. Това също го имаме и ние. Да. Но това, което нямаме, е, че абсолютно всяко сдружение на собствениците и всеки собственик вътре е длъжен да внася по сметка на това сдружение някаква определена месечна такса, разумна, спрямо квадратурата, която притежава. Независимо дали живее или не живее. Независимо дали ползва асансьор или не ползва. България масово има сгради, в които има много необитаеми апартаменти и собствениците не ги интересува. Един живее на село, голяма част работят в чужбина, казват, а мен какво ме интересува? Не плащам за асансьор, не плащам за чистачка, защото ме няма. Даре, като те няма, ако ти си в една къща и не я поддържиш, нали, знаете какво ще намерите? Един огромен буренясъл, куп от дървета, храсти и разни животинки вътре. Никой не е длъжен да ти поддържи жилището. Това е малко проблем наш български, че ние си мислим, че нашето жилище е до прага на вратата. Но имам предвид, че вероятно там има и различни финансови инструменти, с които би могло да се подпомогне самоучастието. Ще споделя за тях, на мен лично ми изглеждат много разумни. След като сдруженията на собствениците внася всеки, независимо от това дали живее или не, тази такса, има инструменти, в които държавата задължително ги събира. Ако не си плаща някой, спира да му му извършва обществени услуги. Стига се до там, че ако продължи, т.е.
ако се прави нещо на сградата, общината плаща, след това съседия изпълнител си ги взема от човек. Крайна мярка е, дори му вземат апартамент. Тоест, ти не можеш да имаш собственост, мотото апартамента вода, хляб вода не иска, не важи вече. Всяка една собственост има нужда от поддържане и тя струва нещо. Не можеш да имаш големи апартаменти, да не живееш тях и да не финансираш, т.е. да не ти струват нищо. И каква е методологията, по която ние разбрахме, че те се финансират? Освен, че събират в една сметка тези пари, всяко сдружение е длъжно да е сключил договор с фирма, която е лицензирана да менажира многоетажна собственост. Това и в България го има, но задачите на тази фирма в България са много различни от тези, които са при тях. Тази фирма, освен менажирането, събирането на средства, се грижи за всичко по тази сграда. Като започнеш от чистачката, асансьора, ремонтите, включително и в къщи, ако на някой има проблем, авария в банята, примерно, се обажда на тази фирма, тя осигурява специалисти, техници, влизат, поддържици, плащаш си индивидуално за банята. Но всичко останало като общи части. Фасадата е обща част, стълбищата е обща част, покрива е обща част. Тази фирма се грижи това да се случва и да се поддържа. В процеса на саниране тази фирма менажира, събира оферти, съветва гражданите, които са в сдружението на многоетажната собственост. И тук тези 40% хората не ги варат, защото те нямат чак толкова акумулирани средства. Държавата отпуска на такива на сдруженията, които ще се санират, дългосрочен безлихвен кредит за тези 40%. Тоест, гражданите в тази сграда продължават да си плащат тази такса, която е месечната. Държавата отпуска безлихвен дългосрочен държавно гарантиран кредит, който се изплаща с течение на годините от тези такси, които се събират. А тези такси стават много приемливи с течение на времето, след като се санира сградата, рязко падат разходите, извинявайте, разходите за енергия, за обслужване на сградата. Освен всичко останало и се вдига цената на имота. Е какво пък, ако имаме една дългосрочна финансово подплатена програма, може би тя трябва да бъде съчетана с подобни финансови инструменти, които обаче да залегнат в закон. И аз искрено си пожелавам това нещо да се случи в България, тъй като наистина не можем да правим една, втора, трета програма, всяка с различни изисквания и на всичкото отгоре, доколкото разбирам и някои от пристигнахме до там да кажем нещо за програми, май казах, нали, че създават огромни рискове да го усвояваме на средства. И тя съчетана с подобни финансови инструменти. Аз смятам, че е задължително. Задължително е да имаме дългосрочна програма. Задължително е да не се пишат само едни документи, да не се изпълняват. Трябва да бъде много добре обмислено и направена някаква система това да бъде дългосрочно, да бъде устойчиво, да бъдат мотивирани хората, да не се отрази шоково на тях, защото тогава също ще има проблеми. Ясно е, че не можем да продължаваме с 100% безвъзмездно финансиране. Колкото и да не се иска, някои политически партии разбират, че ако е 100% ще продължи, но ние няма да можем да бъдем с тези темпове, които трябва да бъдеме. Така че да, 100% безвъзмездно трябва да има за енергийно бедни, във всяко един блок има и за една възрастна жена в даден блок 5 лева са много пари, докато за голяма част хората могат да си го позволят. Грубо към днешна дата на среден апартамент са около 5000 лева. Това самоучастие, което е. Да. Ама сега е 20%, хората трябва да разберат, че ако сега не се включат, след няколко години тези 20% ще бъдат 30 или 40. Но пак казвам, не трябва да бъде шоково, както в този втори етап има проблеми. Има проблеми, защото казаха изведнъж ви трябва да платите 20%. Затова политическа воля, политическа смелост, предвидимост и постоянство в изпълнението на
устойчив механизъм това да се случи. Да. Благодаря ви, господин Андонов. И аз благодаря. Видеото е част от информационната кампания на 24 часа Европа за България в изпълнение на проект Кохезионната политика в България. Нашият европейски план с финансовата подкрепа на Европейския съюз по програма Информационни мерки за кохезионната политика на Европейския съюз.